Друга тема, касаеща живеещите в София жители на столичния квартал Горна Баня, сами си направиха пешеходна пътек. Кой защо е прибегнал до боята, четката и самия начертал? Емил Митев, включваме сега с още подробности по темата. Емо, здравей! Добро утро, Злати, добро утро и на нашите зрители. Както казват от МВР, извършителят все още е неизвестен. Иначе добре му се е получило на човека, който е решил да си начертае сам пешеходната пътека, защото виждате, почти по нищо не може да се различи от тази, която разчертават от столична община и техните служители. Може би единствено по това, че линиите, отстоянието от линиите са малко по-големи и неравномерни. Ето сега дори може да покажем, че всъщност си върши работа, защото виждате, шофьорите я спазват и съвсем спокойно един пешеходец може да премине от другата страна. Къде се намираме обаче? Ние сме в края на Горна Баня, където са и първите къщи и жилищата на хората, а това е най-краткият път, откъдето те могат да стигнат до метростанцията, която се намира на 100 метра. Тук ето и табелата. А иначе следите, които оставил и въпросният извършител, са ето тези следи тук от боя, от кутията всъщност, с която е работил. Знаете, служителите на столична община обикновено го правят с пистолети, с разчертания и шаблони. Тук не е било така. Ето тук си личи всъщност къде е оставил и кутията с боя. Ние вчера бяхме тук на място и сондирахме част от нейната на хората в квартала. Ето, вижте какво казват и те. Добре ли е, че се е поставили? Е, как не? Минават всичките от тук през блоковете от центъра. Чудесна е пътеката. Спазват ли я шофьорите? Никой, кои са пленали, не. Иначе я спазват. Щом видят човек, спират. Защото и отгоре идват, и от тук идват и спират. Значи е полезна? Да. Хубаво, че я има. Значи много е, движението е много от тук. Сутрин отиват за или пък от Люлин минават на тук през Княжево и за панорамния път минават после. Защо не минахте върху пътеката сега? Ами реших, че е прясно боядисана. Да не я развалите. Добре. А да ви питам, от тук минават ли хора? По тази... Минават, разбира се, за метростанцията надолу. Значи добре, че я има. Разбира се, много добре, че я има. Сега прибегна Ангел Стефанов, който е кмет на район Овче Купел. Здравейте, разбрали се в крайна сметка кой го е нарисувал това нещо? Добро утро. Нямаме информация кой е направил това нещо. Аз мога да разкажа обаче малко предистория на случката. Това място е проблематично по отношение на движението и на преминаването от доста време. Зад гърба ви има една изкуствена неравност, която е реализирана съвсем регламентирано през 2017 година. Още от тогава има желание тук да се разчертае пешеходна пътека, да се ограничи скоростта на движение на автомобилите и съответно пешеходците да имат малко повече предимство. През последната година, когато се пусна метрото, тук стана доста по-натоварено по отношение на пешеходно движение. Всъщност, вие показахте единствения подход към метростанция Горна Баня от страната на Горна Баня. С две думи е нужна тази пешеходна пътека. Никой не отрича необходимостта. И това, което ни беше отговорено през последните месеци, когато ние пренасочвахме жалби, подписки към столична община, е, че трябва първо да се изградат тротуарите от двете страни, едва тогава да се разчертае пешеходната пътека. Разбираме, че хората не могат да чакат тези формалности и да се съобразяват с параграфите по наредбите и така взимат нещата в свои ръце. Да разбираме, че някой е спестил бюрокрацията годините наред писане на документи и просто е разчертал. Ами да, за съжаление, много досадна тази работа. Аз мога да дам пример с няколко изкуствени неравности, които повече от две години се опитваме да реализираме на улица Боряна. В крайна сметка успяхме, но пак казвам, всички тези процедури по проектиране, съгласуване, нали, хората не ги приемат и смятат, че са излишни. Да разбирам сега, че на практика не е законна пътеката. Това е една пътека, която е желана от всички. Може би не е съобразена с буквата на закона. Аз не искам да поощрявам никой да самоправства и да решава самостоятелно въпросите, но явно местната общност има нужда въпросите да се решават по-бързо, отколкото позволява нормативната уредба. Но в крайна сметка не е законно, но пък върши работа на хората и те си я искат. Така, може би ако поостанете малко повече, ще видите колко хора преминават. В момента просто се притесняват от нас и ни заобикалят, но така или иначе има движение, което отива към метростанцията. Ние попитахме голяма столична община всъщност дали тази пътека ще бъде оставена и защо всъщност се води незаконна. Ето какво ни отговориха те в позиция. Изграждането на пешеходната пътека в участъка може да бъде възложено след реализиране на улицата в пълния габарит. В момента в участъка липсват тротуари, което не позволява изграждането на пешеходна пътека, тъй като тя няма да отговаря на изискванията за безопасност.
През 2020 година Столична община е изградила първият участък от въпросната улица, на която се намираме, но за да се финализира проекта, трябва да се отчуждат още такива места тук, които, за да може да се направи и всъщност да стане и закон на тази пешеходна пътека, но в крайна сметка, както видяхте, тя върши работа на хората, така че призоваваме все пак да остане, докато се реализира всичко това, което, за което говори Столична община, защото полезна е за хората, въпреки че на закон. Емо, благодаря ти. Районният кмет много хубаво го каза. Хората нямат търпение и решават и вземат нещата в свои ръце. Защото, знаете, като онази приказка в неволята, като не дошла неволята, тримата братя си налегнали парцалите и си свършили сами работата. Сега